Добър вечер, уважаеми зрители! За мен е чест да ви представя седми епизод от предаването 10 минути с Виктор Ангелов. Днес гост ми ще бъде чеченската машина Пенчо Дочев. Но преди да ви го представя, искам да благодаря на нашите режисьори Пейо Пеев и Рой Хил. Също така и на нашите партньори от Fitness Plus, Цвета Хербал, Мондо, на Тоби Консулт и на Ани Makeup Artist. Благодаря ви. Време е да ви представя нашия гост Пенчо Дочев. Днес госта ни е Пенчо Дочев, известен като чеченската машина. Той започва да се занимава с борба от 8 годишен, като това продължава близо 20 години. Носител на множество републикански и международни отличия. През 2010 намира нова страст и това е в бойният спорт сумо. Противно на всички очаквания, чеченската машина печели с изваеното и експлозивно тяло куп отличия. Част от които са златни, сребърни и бронзови отличия на европейско. Активно участие на световното с няколко забележителни медала и оттам. Като през 2018 благодарение на отличията си се нарежда четвърти в световната ранглиста. Пенчо Дочев има и отличия в ММА и се подготвя за първата си гала, като непосредствено с това се готви и за европейско и световно по сумо. След такава дълга визитка, време е да ви представим Пенчо Дочев. Здрасти, бро. Много ме е драго да ми гостуваш предаването. Благодаря, че ме уважи. Би ли представил кой е Пенчо Дочев на нашите зрители, които не са запознати? Здрасти. Първо искам да ти благодаря за специалната покана, за доброто предаване, което правиш. Благодаря ти. Значи... Искам да споменеш на нашите зрители как започна твоето развитие в спорта, на каква възраст беше? Това беше доста отдавна. Бях, да кажем, някъде на 8 години, когато влезнах за първи път в залата по борба, свободна борба. Първите ми стъпки започна в моя град, роден град Исперих. И така, там се занимавах близо 5 години и почнах да взема успехи, медали от републикански, международни турнири. На колко години беше първият медал, който спечели? Сигурно на 13 години от едни народни борби. От едни народни борби до върховете, които си покоряваш в момента, това е доста голямо постижение. И как се разви после спортната ти кариера? Дойдох в София, приехаме в спортното училище Васил Левски с борба, след което го завърших и веднага се ориентирах към Националната спортна академия, където се запознах и с следващия спорт, сумо. Така на майтап се записах на едно състезание републиканско и взех трето място. Беше ми в началото много смешно, бих казал, понеже това колан, където се нарича Маваши. И така постепенно треньор ми беше Христо Христов и Петър Стоянов ми бяха треньори. Така постепенно почнах да набирам скорост в сумото. Участвах на едно европейско 2010 във Варна, взех трето място и след което започнах големите успехи, като всяка една година вземах медали от европейски, станах 2013 година европейски шампион в Германия, след което дойде и световното първенство в Китай, станах трети и така. За всички тези успехи си толкова скромен, за което те поздравявам. По принцип, когато кажем, гледай, той тренира сумо. Окей, ето вижте един сумо състезател как изглежда. Добре, би ли обяснил на нашите зрители как поддържаш това спортно тяло? Така е, много хора са ми задавали въпроса, нали, като кажа сумо и те веднага свързват с наднорменото тегло в Япония. Така е, факт е, в Япония това е професионалната лига на професионалното сумо, което си е само там, а нашето сумо, да уточня на зрителите, това е аматьорското сумо, което в момента от скоро време може да влезе като олимпийски спорт, прието от МОК. Нали? Ако влезе в олимпийски спорт, сигурно ще имаме представител и шампион. Със сигурност. Дай Боже. И така, общо дето и затова в аматьорското сумо са позволени всички категории, като например от 70 кг е най-леката категория, моята е 85 до плюс, нали, пак тежки
мъже и така нататък. А какъв хранителен режим използваш, когато се готвиш за състезание? Ами за сумо нямам, да. Бих казал, че имам, защото пак категорията ми 85 и пак понякога се налага да свалям килограми. Но като цяло не е толкова сериозно, нали? На какво залагате там? На повече тренировки, предполагам? Да, там една тренировка, в смисъл, протича от 30-40 срещи, където нали, едната ти среща е секунди, но тези секунди ти влагаш цялата взривна сила от себе си и много хора си мислят, че е много лек спорта, но в същото време той се води боен спорт. Той си е японски спорт на близо 2000 години, нали? И така, общо взето. Добре, как протича една твоя тренировка, когато влезеш? Колко път тренираш в седмицата и как протича една твоя тренировка, ходиш ли също така на фитнес? Много от зрителите знаят, които са последователи, че си откачен, така да го кажем, но после ще говорим за това. Как протича един твой тренировъчен ден? Ами в момента даже се подготвям вече, понеже преди 2 дена станах републикански шампион в Национална спортна академия беше състезанието. Оцелили сме момента да го поканим. И сега в момента започва подготовка за европейското, което ще е от 17 април до 21 в Естония, в столицата, нали, Талин. Да. И в момента започва подготовката ми за европейското, като от понеделник, включително до събота, не спирам с тренировките, като правя и много походи. Ти знаеш, в планината. Би ли ни разказал малко повече за тренировките ти в залата по сумо, където тренираш сумо и също така дали ходиш на фитнес, освен нали, походите, за които ще говорим малко повече за тях с малко? Да, сумото има пак нали, загрявка, много хубаво да се загрява преди. Във всеки един спорт загрявката е едно от най-важното нещо, защото да няма контузии. 20-30 минути ми е загрявката. И оттам нататък почваме вече да обработваме техники от колана от мавашето. Това е колана, където се нарича маваши. И започваме срещи, като, пак ти казвам, 30 срещи поне, 20-30 срещи се правят. Там отстрани вече всичките колеги от нашия спорт седят, гледат за грешки и почваме да обработваме и да дърпаме нагоре. А когато един млад човек влезе в залата по сумо, иска да стане състезател, колко време протича на негова адаптация, за колко време той може да се пусне на състезанието и така нататък. То е много индивидуално, все пак. Сега точно в момента се сетих за една случка, когато за първи път отидах на тренировка на Петър Стоянов, влезнах, сложиха ми мавашито и той ми каза влезни в кръга, който се нарича Дохио, на японски, нали? И аз влезнах и той каза, ти вика, на село гонил ли си кокошка? И аз викам, горил съм, вика, дай да видим как ще гониш кокошка и почнах да обикалям из кръга, дали, с разтворени крака и да гоня се на кокошката. Беше много смешно, но човека, това си една от техниките на самия спорт, нали? И така, общо взето. Какво би посъветвал хората, които биха се замислили дали да практикуват този спорт? С какво трябва да се сблъскат те, за какво да бъдат подготвени? Ами, в момента този спорт, аз се занимавам вече близо 9 години с този спорт и виждам много напредък. Много от моите съотборници от други спортове, било джудо, самбо, борба, също идват, участват на състезанията, категориите са пълни, има интерес, за което много се радвам. И какво би ги посъветвал? Какъв съвет ще дадеш? Аз съм един млад човек на 15 години и искам да започна да тренирам сумо, но се страхувам примерно от това, че няма да бъда приет по някакъв начин. Какво би го посъветвал? Да бъде по-амбициран, да не се замисли за грешки, да влезе веднага в... Значи, то не е само за сумото. Един човек, когато реши да направи нещо, било то във всеки един спорт, трябва да има една мотивация, да има желание най-вече, за да практикува този спорт. Оттам нататък вече нещата се нареждат постепенно. С тренировки, с години, с опит, всичко се нарежда. Успехите идват след много постоянство, много тренировки, лишения и така. Добре, дойде време за да говорим за твоите невероятни походи, които ще види точно в момента. Докато ние говорим, ще вървят клипове. Добре, ще ни обясниш ли с какво ги свързваш тези походи, какво означават те за теб и кога ги правиш? Ами, това е едно мое хоби, да бих казал. Което се е превърнало в традиция. Да, в традиция. Много мои приятели ме базикат за въпросната местността, бялата вода.
постоянно ходя там, зима, лято, няма спиране. По този начин зимата, да говорим за зимата, нали, защото имам клипове от зимата. Да, в момента ходя в минусови градусови температури и по този начин си калявам тялото, калявам си психиката и да чукна една дърво, трудно се разболявам. Това е едно нещо важно за... Много малко хора искам да поздравя за това, защото много малко хора имат смелостта да го направят това нещо, да калят духа си по този начин, защото както виждат нашите зрители в момента, това просто е откачено за много от хората, но аз те разбирам, защото примерно на Йорданов ден пак се прави абсолютно същото, но ти го правиш системно, ти го правиш много често и увличаш много хора след тебе, за което те поздравявам. И наистина даваш един много добър пример за младите и единствено мога да ти стисна ръката за това нещо. Добре, нека да говорим малко за теб, повече в личен план в момента. Имаш ли си приятелка? Ами, в момента нямам приятелка. А какви жени харесваш тогава? Естествени жени харесвам, с добро чувство за хумор, нали, красиви. Да, че в момента момичета да се записват и да му пишат по-късно. Да се запишат хубаво. А какво правиш през свободното си време, когато не си на тренировки и не си по фитнес залите? Виждам с приятели по кафета, нали, от време на време, сега като аз съм в една такава възраст, нали, излизам и на дискотека, като всяко едно нормално момче, мъж вече, нали, но повечето време тренировки, състезания и това не знам вече от колко години напред. А кои са твоите бъдещи планове за тази година? Какво да очакваме от тебе? Тази година, нали, пак казах, имам европейско сега. Подготвям едно нещо ново за мене, понеже аз обичам предизвикателствата. Нали? Не знаем. Ще се бия в ММА, в профи, понеже се готвя вече, бих казал, 2 години. Бях в Германия също, там също се готвих. Имам аматьорско второ място през 2016, но това е малко за мен и мисля, че вече съм готов да покажа качеството си в профи. А кога може да очакваме тази среща? До 2 месеца. Значи, ще се уточни точната дата. Дами и господа, да знаете, че до 2 месеца ще видим истинско зрелище, защото съм сигурен, че моят събеседник ще е победител, защото аз вярвам в неговите възможности, както и много от вас. Добре, искам да ти пожелая успех на тази гала. Благодаря. И знам, че ще е една от многото следващи. Благодаря. И последен въпрос, който е така доста различен от всички останали, ще бъде свързан с това, ако ти си, примерно, един състезател, който те първа навлиза в сумото и те първа навлиза в бойните спортове. Какво би го посъветвал? Как да се ориентира към кой спорт е неговия спорт? Както защото виж, ти си бил борец. Аз вече не загубих бройки. Сумо. ММА. Как да се ориентира кой е неговия спорт? Ами той зависи, нали, зависи от родителите, зависи на каква възраст е нали, момчето. Защото има една такава възраст, където още не знаеш къде можеш да се ориентираш, къде е твой спорт, нали, не можеш да вземаш странични нали, съвети, защото сам трябва да избереш спорта си, да имаш желание за него. Аз така се настроих в самото начало, нали, за борбата. 20 години се занимавах професионално с борба, но ми беше малко. Нали, не всеки е като мене да се занимава едновременно с някакъв вид спорта, професионално. Затова, но рано или късно човек намира спорта за него и започва да се занимава дали професионално, дали аматьорско и така. Ако ти един ден имаш син, дай Боже, за което, какъв спорт би искал да практикува той? Ами, по принцип би го ориентирал, нали, по моя път да тръгне, но не можеш, нали, да му налагаш натиск, нали, да се занимава точно с този спорт. То ще го ориентирам. Аз ще го ориентирам. Той ще избере сам. Добре, а откъде има прозвището чеченската машина? Ами това е дълъг прякор от много години. Не знам, в началото 2-3 приятелчета почнаха да ми викат така, нали, пусках си брада, махах си мустака и гледам много, нали, играя лезгинка.
уважавам чеченската нация, президента, това е много дисциплинирана нация и ми харесва. И така постепенно почна да ми вика, в началото не ми харесваше, но тук цялата аудитория почна да се налага прозвището и така. Аз какво се занимаваш друго, освен фитнес? Какво работиш странично? Ами в момента не работя. Подготвяш се за състезанията? Да, дал съм се специално, защото тази година също е много важна за мен. Живот и здраве ме очаква също световно в Хавай, октомври месец, но той е на по-далечен план от тази година. Като всяка една година, професионално, стабилно и напред. Благодаря ти за това гостуване. Също благодаря. Отиваме в нашето предизвикателство, където ще сложа кола, на което се казва Малаш. Благодаря. Участваме в предизвикателството на 10 бойни хватки с Пенчо Дочев. За мен ще е чест да се изложа в неговата игра, но преди това ще му дам този подарък от Светлия Хербал. Вътре има и ваучер от Мондо, както и безплатна сесия от PUPF. Така, нека да преминем към основната излагация. Така. Значи, първо трябва да те вържим коланчето. Какво ще ни показваш де факто? Ще покажа основни хватки на сумото. В сумото. Осемения така на това, на кръчиво. Така. Така се държи го, така. Точно така. Значи, майко, ако гледаш, едно време сигурно така си му убива пелените. Като имате деца, да може да знаете как се върви. Фащаш и го искаш. Така. И почваш да се въртиш. На другата страна. Точно така. Пускаш отзаде. Това го изпъваш. Сега хубаво го изпъваш нагоре и го ставаш отдолу. Точно така. Пак въртиш. Точно така. И сега спираш. Тук натискаш така. Натискам. Сега да влязам. Стой. Не мърдай. Така. Стабилно. Сега клякай долу. Хубаво. Така, достатъчно. Добре. Стигна ли? Да. Стой да се направим да сега. Така. И това е на сумиста. Сега. Така. Заставаш в този ъгъл. Преди да влезем в кръга, правиш на крачка, вътре влизаш в кръга и заставаш за ритуалане. Спускаш ръцете. С чисти ръце, дигаш се и заставаш на двете линии. Пак са покланяте. Показваш, че с чисти ръце. И съдята вече взема старт, да каже хакил, демек старт. Вземаш позиция. Какви са правилата в сумото? Правилата са двете опорни точки са краката, т.е. в кръга не трябва, в дохилото, кръгът, не трябва да има 3 опорни точки, т.е. ако ти опреш с ръка, коляно, глава, да те сваля на земята, губиш. Другия вариант е да те избутам извън дохилото, за да спечеля. А има ли точки? Точки няма, срещата е една. Значи може да пътуваш до Китай и да загубиш за 3 секунди това. Може на екскурзия да отидеш, само да загубиш за 20 секунди да се преведеш в България. Така, значи се надявам. И ще го направих с 3. Окей? 3 срещи. 3 срещи, да, 2 победи. Добре. Окей. Заемаш старт. Така. Двете линии. Така. Когато сложиш двете ръце. А той плана се пречи. Стяга. Когато сложиш двете ръце, сега да дебнем тук сложим и 4 ръце заедно и дава старт. Така. Да. И ето! Мисля да съм подготвен следващата среща. Не е било полезно по солистите. Аз съм 85 кг, или като перце. Значи сме в една категория. Значи, мисля да си вземаш лука. Така, айде пак, поздрава. Така. Занеме се. Пак се ставаш долу. Ставаш. На двете линии пак се покланиш. И вече вземаш пак старта. Добре. И ето, точно така се вършка. Значи ще има надежда за мен. И сега третата среща. Пак се покланяш. Ритуал.
От Карпак. Точно така. Взе да ви харесва. Сега те харесва, ще да записаме. И сега ще изчакам да служите ръци, за да тръгвам си. Искаш прибуш. Това ще колана и веднага поварих. Браво! Благодаря това, но това не е всичко. Имаме още едно предизвикателство. Влизаме в другото предизвикателство, то е свързано с борбата, защото Пенчо 20 години борбата е част от живота му. Така, Пенчо, ти си облякал много интересни обувки. Би ли обяснил на нашите зрители какво се представляват? Това са борцовки на един голям олимпийски шампион Джордан Бърж. В смисъл, тази борцовка е предназначена за да може плътня хубаво глезена, да е стегнато, за да може да има, защото в борбата има много страшно видове фатки, където има усукване на глезена и трябва да е хубаво стегнат този глезен. Сега ще направиш една фатка върху мен и аз ще трябва да я повторя. Така, нека да започнем. Това ще го изрежем. Така. Сега заставаме. Борческа стойка. Аз сега ще тръгна да ти взема в краката. Добре. Тоест, целта е от тук да може да побиеш тая ръка и да направиш насипна крачка. Тоест, тук да стане това движение, за да влезна под тебе. Да ти подбия лайката и от тук напред. Добре. Разбираш? Направим сега по-бързо. Изтупаме като чувал с картофи, какво трябва да повторяме? Ето така. Разбрали се, борци, убивахме отбой и сега е моя. И започваме. Точно така. Значи има надежда за мен. 10 повече минути с Пенчо Дочев. Благодаря за нас. Само време. И благодаря всички дух. Разходи. Здравейте, приятели! Аз съм Цвети и днес ще водя играта на 10 Fit минути с Виктор Ангелов. Победителят днес ще спечели Green Tea от Светита Herbal, който спомага за изгарянето на мазнини и премахването на излишни килограми. Също така ще спечелите ваучер от магазини Мондо. Победителят днес е... Вероника Николаева. Честито на Вероника, ние ще се свържем с нея, за да й дадем наградата. Ако искате и вие да участвате, направете следните 3 стъпки. Харесайте страницата, споделете поста и тегнете 2 ваши приятели в коментарите. Заповядайте с нас тази пролет на най-готиното събитие Мега Халкидики 2019. Датите са 4, 5 и 6 май, на които Мистрал трябваше да се погрижи вашият купон да бъде незабавим. Очакваме ви! Днес гост ми ще бъде чеченската машина Пенчо Дочев. Но преди за бекстейдж. Преди да представя Пенчо Дочев, ще ви подготвя за нещо незабравимо, защото той е един от нашите гости, които ще ви покажат различни неща, свързани с много спорт. Глупости говоря, бе, човек, защо говоря пусти? Но преди да ви представя, но преди... Но моля да се не мърдайте, защото като мърдате аз се разсеям, ако трябва да гледам само камера. Защото той върви по 10 пъти отзаде. Ай, стигни съм, момче. Ай, стигни съм.